Хей, на здравие още хора! Аз съм Гошко, както повечето ма знаете, сводник. Искам да поздравя моя брат, пиеме за негово здраве, за новия му профил, за много успех, Габриеле Янев. И така, моля хора, от мое име, от мое име и от на моя брат, перфектен, златен, да му ям газа, да му един лайнат. Последвайте го, последвайте имени Любенова. Там ще ме видите. Тук ще излезе Инстаграм. Ето тука. И ето тука. Където ви искате. Ето тук. Ще ме преследвате, ще преследвате него и да сте живи и здрави, Бог да ви благослови, да ви здрави и всичко, което искате. Айде. Айде си за канал. Айде би. Айде. Абе спрехли този клип. Много. Абе спрехли.